Броени дни буквално. Поглеждаме отново към днешната дата. На 1 май Дени на труда. За 8 поредна година Конфедерацията на труда Подкрепа организира традиционното си празнично шествие от 11 часа от площад Света Неделя до музей Земята и хората. В този момент синдикалистите започват да се събират, за да дадат старт на събитието. Георги Карамфилов е на място с президента на КТ Подкрепа Димитър Манолов и ще разкажем повече за предстоящата инициатива, но ми е интересна и каква е равносметката, Жоро, за случващото се и на политическия терен, и на икономическия такъв държавен терен. Равносметка, която да чувам от президента на КТ Подкрепа, защото всъщност, доколкото разбрах, имат си и слоган на това шествие. Работна заплата, сигурност и ти ще добавиш третото, защото го забравих, признавам си. Ти си. Здравейте, колеги, и честит празник на всички работещи. Точно така, днес се намираме в компанията на господин Димитър Манолов, президент на КТ Подкрепа. Здравейте, господин Манолов, и честит празник. Първото, което искам да ви попитаме на днешния ден, защо избрахте точно тези слогани за точно тази дата? Честит празник и на вас. Ами, 1 май е Деня на труда. И нашите слогани всичките са в тази посока, така да го кажем. Ние от години, мисля, че днес за 8-ми път ще направим своето празнично шествие и след това рок-фестивала, защото рока е най-демократичната музика и рока е... неговите корени са работниците. Каква равносметка обаче си правите в днешния ден? Вие се занимавате с синдикална дейност от много години. Какво успяхте да постигнете и какво смятате, че все още може да се подобри и да се работи напред? Много интересен въпрос ми задавате, защото съм забелязал през всичките тези години, че когато постигнем нещо, на следващия ден то почва да се приема като природно явление. То не е така. Ако припомним на зрителите ни, че болнични, майчински, отпуски, пенсии, всичко това е резултат на труд на синдикатите през годините, нали? А сега всички хора ги приемат като природни явления. Така че в тия неща, които ежедневно вършим, се случва именно това, но то е полезно за хората и трябва да бъде правено от някого. Това, тези неща, които вие споменахте да се приемат като някакъв вид даденост, не означава ли всъщност, че вече правим правилните стъпки като общество и имаме неща, които не трябва да приемаме за нещо изключително, като например социални придобивки, държавата като цяло да има социална политика за хората, които работят? Със сигурност е така. Със сигурност е така. Хубавото е, че правим стъпки напред. Хубавото е, че са във вярна посока. Ако се абстрахирам от тези, които не са добри, не са в правилна посока, но нищо в този живот не е съвършено. Въпрос е да се движим напред, колкото се може по-напред. Вие споменахте това, за което сте се преборили, но кое е това, за което все още не сте, но искате като приоритет? Разбира се, всички ние знаем, че може още много да се желая, основно в областта на доходите. Имаме немалко проблеми с условията на труд, с заетостта в някакъв смисъл, натискани тежкия проблем в енергетиката, с който проблем ще трябва да по някакъв начин да се справим. Ще видим как и дали, за съжаление, така. Излезе проучване преди известно време на вашите колеги от КНСБ, в което те казаха, че 60% от работещите хора не достигат заплатата за издръжка, която е необходима, 1500 лева го изчислиха. Какво говори това на вас? Как го четете? Аз преди малко споменах за това, че в областта на доходите има още немалко да се желае. Нещо, което трябва да направим. Това, че много хора не достигат тези стандарти, не е български феномен. Това е нещо, което се случва навсякъде по света и ние трябва да с него да работим и да се справяме доколкото можем. Вчера, да кажем така, приключи работата условно на 49-то Народно събрание. Предстоят избори, следва 50-то Народно събрание. Кои акценти желаете вие да поставите пред народните представители като цяло правителството, което ще поеме ръководството на държавата? Ние политиците сме различни светове. Без да изключвам които и да било от политиците, стари, нови, каквото и да било. Не спирам да се учудвам на мъдростта на онзи човек, който си отишъл на 25 години и преди това е написал приказка за стълбата. Различни светове сме.
Така че да си мисля, че те нещо ще се замислят за нас и така и ще направят, би било нереалистично и наивно. Във всеки случай живот е такъв какъвто е, системата в която живеем е така каквато е. Се опитваме да ги убеждаваме да направят нещо, от време на време се получава, по-често не. Вие казахте, че те се опитате да ги убедите да се направи нещо. А според вас, аз ви казах за заплатата за издръжка 1500 лева на вашите колеги като изчисление от КНСБ, но според вас реално достойното живеене какви пари изисква? Колко поне трябва да има един? Аз не се имам за специалист по тая тема. Колегите от КНСБ трябва да признае, се справят съвсем прилично с тая задача, така че аз се доверявам на това, което говорят те. Ще гоним тези показатели и ще се движим напред. Дали ще ги стигнем е друг въпрос. Аз днес гледах едно изследване, че от 2000-та година до сега средната работна заплата се е повишила близо 4 пъти. Това е нещо, което е известно. Но това не бива да ни спира, защото живота се движи напред. Така, но в същото време се спомена и, че 22% увеличение на минималната работна заплата в България пък се равнява на по-малко от 3 в Германия. Така че явно, може би, не сме все още съвсем там, където трябва. Това е точно така. Аз за това тези изчисления в проценти много не ги обичам. Не съм сигурен това, което вие казахте, 22, дали кореспондира с 3, но е много близо до истината. Ако ги сметнем в абсолютни стоености, нали, лева срещу евро, тогава нещата стават още по-смущаващи, да го кажем. Ами, да се надяваме, че някой ден ще станем като Германия. Движим се в тая посока, но деня, в който ще станем като Германия, за съжаление, не е близо. За това трябва да сменим философията си, защото в България философията на съществуване, да го кажем, е ориентирана към защитите на интересите на най-богатите. Не, че в Германия кой знае колко по-различно, но и там към не най-богатите се отнасят по малко по-различен начин, мисля си. За кратък отговор ще помоля, защото сме към края. Именно за психологията. Реално самия факт, че ние говорим за заплата, с която можем да оцелем, не означава ли, че някак си принизяваме стандартите си, защото физическото оцеляване не би следвало в 21 век да ни е основен приоритет, а по-скоро добрия живот? Нашия проблем е, че ние прекалено много се подценяваме. Нито живеем толкова зле, нито сме толкова бедни, а пък това, което някой си мисля, че сме по-глупави, то е пък категорично неверно, защото не само не сме по-глупави, но сме и доста по-умни от онези хора. Но това е като че ли вече философска работа, с която не е сега момента да се занимаваме. Добре, благодаря ви много, господин Манолов. Чухте, тук в 11 часа започва шествието на КТ Подкрепа. То ще продължи до музея Земята и хората, където ще има рок-концерт на известни български изпълнители, така че в днешния празник, който иска, може да заповяда. Тази информация за това включване е Георги Карамфилов с президента на КТ Подкрепа Димитър Манолов.